Здравейте, ютубъри, аз съм Кай22 и сега смятам да снимам малко рандом епизоди на GTA San Andreas, мултиплеер, глупости, синглплеер, извинявам се за грешката. Така, сега като за начало просто ще си джиткам, ще карам коли, дрифтове, глупости, се помъча да е смисъл, няма да правим някакви мисии, поне някое така, малко време да мине, така се развия. Добре. Така, да ви кажа, че като тръгна да минава мисии няма читвам, обаче сега ще читам, в смисъл. Това са рандом епизоди, нищо не целя с тях. Не съм някакъв сериозен играч, тъй че... така. Като за начало е така, ще се карам коли, смисъл си джиткам. И постепенно вече може би ще изпълнявам по-така сериозно мисиите. Така, мангали... Бати съртените. Така. Като за начало... Какво да правя? Да. Ами, ще отида на летището. Опа. Там да покарам малко кола на прав път. Омага. Къде съм си сложил? Добре, като казах, че си читвам. Наистина ще си читвам, правим си колата. Като почвам да снимам мисии, ще съм си махнал парите, така че... Спри се израт, бати, попилявам колата. Така, ето гони ми полицай, вече чудесно. Смятаме да правим мултиплеер епизоди, вече много по-сериозно. С Фултан, Кай22, т.е. аз. И, и двама пичове от училището. Но... в смисъл, те нямат канали в YouTube, така че не мога да кажа имената. Надявам се да бъде интересно това, което ще правим. В момента хич внимавам в каране, работи, глупости, семията просто си говоря. Дори не знам къде отивам. Така че... Не знам. Надявам се да епизодите там да ви харесват, мултиплеер ще бъде сериозно. Ще имам поредица. Надяваме се стигнем и до сезони. Така че... надявам се да ви харесват епизодите, които ще ги правим. Ще дадем всичко от себе си да бъдат интересни. Опа. И така. Сега като за начало... Ето ме така да си покарам кола само. А пък за по-нататък може и да тръгна да изпълнявам някакви мисии. Така. Дали да го направим малко по-екстремно? Чакай, само го изкачай този връх и... ще го направим малко по-екстремно този. Ей така, да ме гоня чрез звезди. Ще е по-забавно. Или ще ме убият. Опа! Или няма ме убият. Добре, за сега видях само една полиция. О, мага, не, дем! О, фък. О, фък. Животно! Не, ще гръмна! О, фък, умрях. Така, голяма работа, нали? Ще ми е тая. Така. Пак си връщам оръжията, само да видя нещо. Добре. И... какво друго да почитя малко така. И сега да поубивам малко полицай, този пък извърти някакъв качус на колата. Ще вземем мотора. Караме малко мотора. Изключвам светлините, не ми са. Така. Даваме газ напред, само цепим. Казвам ви пак те епизоди. Този епизод по-скоро, говорим за този епизод. Още не е сериозен, не целя нищо с него, т.е. така просто се правя. Така...
Добре, дай пак само Брингитон. Готово, вече 6 звезди ме гонят. Пак ще е по-забавно. Хесоям. А така. Как ги мразят те танкове. Бати гадните. Не! Уф. Добре, че съм с мотор. Така, епизод ще бъде 6 минути, мисля, ще бъде кратък. Няма да правим някакви работи такива по-специални. Сега гледайте какво става. О, така. Рандом. Така и сега вижте какво правя. Омага, има ли гонят колите? Той е полицейите. Ето, чувам въртолет. Фък. Айде, стрелно си карам тук. Охо, вече 2 въртолета. Добре, смятам това да бъде край на епизода. Няма да правя нови работи. Няма се това да ви е харесал. Той беше рандом, в смисъл не съм целял абсолютно нищо с него. Очаквайте за напред да има по-сериозни епизоди. Само направя така на каскада. И спирам епизода. Аре, засилвай. Не, фък, обърках го. Така, добре, това... Така. Чакайте. Така, аз бях Кай22, надявам се епизодите са ви харесали. Довиждане до нови пишки. Нови срещи. Обръснете си пишките и ги олигавете. Довиждане.